नमस्ते, मेरा नाम लीना है, मैं България से हूँ. И както обещах предния път, това видео ще бъде посветено на новия храм, на Бог Рам в Индия. За тези, които не знаят, Рам е аватар, т.е. прераждане, превъплъщение на Бог Вишну, едно от многото, тук на земята. И причината този храм да бъде построен именно в Айодхя, извинявайте ако не произнасям града правилно, малко е сложно за мен, защото хиндуистите считат, че това е родното място на Бог Рам. Предисторията на построяването на този храм, хиндуистите вярват, че преди много години, векове по-конкретно, на това място е имало хиндуистски храм, но през 16 век мюсюлмански владетел построява на това място ислямски храм и през годините вече в по-модерната история се водили много спорове за това този храм за какво трябва да се използва, ислямски ли трябва ли да се построи наново там хиндуистки храм. Естествено тези спорове са били свързани с много сблъсъци, кръвопролития. Храмът се казва мюсюлманския Баба Маджир, мисля. И така се стига до едно от най-големите кръвопролития относно този храм през 1992 година, когато загиват близо 2000 души. Започват да се водят множество съдебни битки, от една страна от мюсюлманското общество, от друга страна от хиндуистското общество, докато най-накрая през 2019 година Върховният съд на Индия присъжда 2/3 от площта, която се намира храмът на хиндуистите, и 1/3 на мюсюлманите, като на тях е позволено на тази площ да построят нов мюсюлмански храм. А хиндуистите решават, че тук ще има храм на Бог Рам. Земята е поверена на хиндуистски тръст, държавен, и те се вземат с цялата организация на процеса. Така се решава през 2019 марта да се поставят началото на строежа, но настъпва COVID, преустановява се на този етап и строежът е възобновен през 2020 година, август месец. Интересното е, че за построяването на този храм се използват основно дарения. Създава се дарителска кампания, която от януари 2021 до април 2021 успява да събере близо 6,3 милиона щатски долара за този кратък период. Представете си през останалото време още колко много средства са били набрани. В кампанията участват от 55 до 60 милиона души от страната, не предполагам и не само. В кампанията се включват и много известни индийски личности, политици. И строежът по храма върви усилено, така той успява да бъде завършен в края на 2023. Официалното им откриване е на 22 януари 2024 година. Датата 22 януари е избрана, защото се счита, че това е рождената дата на Бог Рам. Този храм е третият по големина хиндуистки храм в света. На площ от 11 000 квадратни метра
с дължина 110 метра, ширина 79 метра и височина 49 метра. Има около 360 удържащи колони на конструкцията. Интересно е, че при строежа не са използвани желязо или стомана. За скрепването на каменните блокове са използвани около 10 000 медни плочи. Основата на храма е гранитна, за да бъде по-устойчив във времето и самата конструкция. Комплексът се състои от един основен храм и 6 по-малки, които са взаимно свързани помежду си. По-малките храмове са посветени на други божества, така че когато вярващите отидат, могат да отдадат почит не само на един бог. В храма е поставена статуя на 5-годишния бог Рам, като за направата на тази статуя са използвани специални скали от река в Непал, изпратени за случая. В самия храм са донесени вода и почва от други свещени места в Индия. В знак на уважение от Тайланд също изпращат почва и вода от техни свещени места. Комплексът разполага със собствена електроцентрала, собствена противопожарна система, тъй като е имало много дебати в страната относно правилно ли е било това решение за построяването на хиндуистския храм, събарянето на стария мюсюлмански храм. Тук е важно да споменем и икономическия ефект, който ще има построяването на този храм, както за региона, така и за Индия, тъй като основно перо от приходите на Индия са именно от туризъм. Капацитета на този храм е около 70 000 души на ден, а за година се очакват близо посещения от 50 милиона туристи. Това е и нова туристическа дестинация, така че тези, които вече са посетили Индия, ще имат повод отново да го направят. Летището в града е реновирано, за да може да поеме този туристически поток. Много от авиокомпаниите, които извършват вътрешни полети в страната, вече имат открити линии между основни големи градове, като Делхи, Мумбай, именно към Айодхя. Ремонтирани са ЖП пътищата, ЖП линиите, основните пътища. Очаква се построяването на магистрала. Мисля, че има пуснати електрически автобуси от по-близките градове, които да превозват желаещите. Построяването на този храм също така ще доведе до развитието на хотелския бизнес. Има проекти за около 50 хотела вече в района. Тук интересно е да се спомене, че именно в този град ще бъде построен първият 7-звезден хотел за вегетарианци в света. Ще бъде развити местния бизнес, малък, голям, така че се очакват големи приходи от този храм. И относно споровете, които се водили, трябва ли да бъде построена мястото на стария мюсюлмански храм или не трябва. Гледах едно видео, в което журналистка каза как може нещо, което е добро за народа, добро за страната, да се счита за нещо лошо. Тук вече всеки може да направи извод за себе си или да има свое мнение. Надявам се, че ви е било интересно.
Please subscribe and support. Моля, абонирайте се и харесайте. Джей Ши Рам.